Министерството на здравеопазването ще обжалва отмяната на пръстовия идентификатор. Припомняме, че в определение на тричленен състав на Върховния административен съд от вчера се посочва, че трябва да се спре действието на текста от наредбата за достъп до медицинска помощ, в който се оказва използването на пръстов идентификатор при хоспитализация и дехоспитализация. В становището на върховните магистрати се посочва, че въвеждането на пръстов идентификатор вместо на документ, който да съдържа информация за здравните данни на лицето и да осигурява достъп във виртуална среда до тях, усложнява граничното легитимиране. Това противоречи на съюзното право, което цели унифициране на вида на идентификация с оглед придвижване, сигурност и получаване на медицинска помощ в държавите от Европейския съюз. Според Здравното министерство обаче идентификатор е механизъм за контрол. По официални данни за първата половина на ноември в сравнение с същия период на октомври е отчетена дейност от лечебните заведения за 15 милиона лева по-малко. Хоспитализациите също са намалели с над 18 000 след въвеждането на идентификатора, тъй като решението на Върховния административ също ще бъде обжалвано. До окончателното произнасяне на съда лечебните заведения ще отчитат дейността си по системата за пръстова идентификация.